Какво бе? Не ме блъскай трошника, той сякаш ти е достатъчно потрошен. Вовако се засилва, Вовако идва за теб. О! Are you ready? For Rumble? Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Need for Speed 2015. Днес съм тук с един специален човек. Кажи здравей! Здравейте! Това е Shadow Hex, точно така. Днес е Shadow Hex. Правя една голяма глупост. Абсолютно. И това, което виждате пред мен и пред него, това са две таратайки. Две пълни таратайки. Които днес ще превърнем в супер спортни автомобили. Или поне това ще се опитаме да направим. Дали ще успеем? Е друг въпрос. Така, имаме определен бюджет. Който е? Този бюджет, 15 000 долара. 15 000, добре. Малко не се бяхме да уточнили за това нещо по-рано и виждате просто спецификацията на това нещо. Моето има 0 до 100 за 8,6 секунди, максимална скорост 170 км в час и 138 коня. Топ спид 113, хорспауър 108, 60 км за 8 секунди ги прави. Вау, а ти мани, моя Волвак мисля, че е дизелов. Защото пише 242D. Добре, това ще бъде забавно. А имаме бюджет 15 000 долара. Аз ще му взема нитро на моето. Между другото, визуалните апгрейди не се смятат към бюджета, нали? Не. Да, точно. Това си го прави, какво си искаш. Значи, 15 000. Това го имам. Така, значи да го подобрим. Оу бой! Само турбото ми ще отиде половината бюджет. Holy moly. Абе, къде беше топ турбото, бе? Това вдига бая. Аз първо ще разгледам всичко. Тайерс... Супер неспишен, сега да видиме. Това е ефтино. Това също е ефтино. Между другото, 810 долара. Блока, оу бой! Блока е адски скъп. Бре, това е сравнително ефтино също. И тига не е малко, не е. Чакай, нали знаеш, че ти като си по-голям левел, по-голям левел и ти дава други неща? Не, аз ползвам само първите две чаркове. Тебе стои за другите, няма да ми стигнат парите. По принцип. Така, аз останах с 6 хилки. Аз няма да му правя визуални подобрения, защото няма да имам пари реално. Не, ще имаш между другото. Колко ще ми останат? Сега ще видиме колко ще ми останат. Една помпа, но... Аз не съм сигурен, че искам да дам всичките си пари за перформанс апгрейди. Тъй като има три дисциплини. Ще има дрифт, ще има драг, ще има и само състезание, в смисъл circuit race или спринт. Зависи какво е. Това няма ми трябва всъщност. Или... Фак! Аз купувам каквото мога, за да му дигне коне глупости, защото това е моите тотален... баклик. То не е само твоето. Добре, диференция още не трябва за дрифтене. И гуми, о бой. Добре, пичове, алеле мале, аз никакви гуми взимам не съм такова. Гуми за дрифт. Това беше самоубийство просто. Тайърс... Колко коня е изкарал твоето, ако не е тайна? 200 коня. 200 коня, аз все още не мога ги дигна 200 коня. 200 и топ спида, колко ти на теб? 202 км в час. Джи-джи! Аз няма да имам турбо, смисъл какво е джи-джи? Това ще се пълни брък ми между другото. Добре. Еми не знам, моята поне 150 топ спид и 200 коня, ама мисля, че доста подобрих старта. И на Drag Race мога от началото да те дръпна, пък ще видим. Колко е 0 до 100 на твоята? Излязах от гаража. Какво да кажа тук или не мога? Добре, не аз си купувам спирачки. Дали да се взема нитро? Ти успя ли да си вземеш нитро? Да, взех си нитро! Добре, значи ще е по-честно. Е, ама доста бързо дърпа човек. Значи, така, спирам на място и сега ще тръгна така. О бой. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 70 км вдига за 6 км. Ами аз съм почти готов с моята. Добре, айде ще взема спирачките. Всичко е на първия левел апгрейднато. Добре, това е, това е една пълна трошка. Сега е време за визуални апгрейди. Нямам пари.
Бедно съм. Не, той не ти трябва много, между другото. Все пак можеш да се опиташ. С 100 долара, може ли да направиш? Можеш. Дърво ли? Да. О, тук има яки чаркове, между другото. Ух, че аз я вече да направих на кайма. Окей, това го взимам. Хора, единственият проблем при мен е Drag Race, защото там... Че ще филма просто, няма как Drag Race-овете се... Има спойлери! Майко мила, каква пейка може да се сложи на това нещо, просто е нереално. Пейка, пейка! Това е цял диван. Уй, затова те някакво гледам после. Диван слага, чай да ви дам спомога. Имаме бахте чучурчето за аз, пък слагам го естествено. Я, може ли да сложим и ние някакъв? Тука не мога... Това ще е един перфектен трошлак. Тук нямам пари. Но пък имам малко чаркове за това нещо, няма как да излъжа. Не мога да си взема тия. Имам опция за фарове. Фарове. Ооо, има супер яките неща. Това е единствената кола в Need for Speed, която има супер много опции за фарове. Holy moly. Мога да слъжа рали фарчета. Те си гледат супер яко. Ми на мен фаровете не са ми отключени си още. Яде ме някакви. Мога да я смъкнем надолу, както виждате. Това не знам, не, това няма да промени май нищо. Имам дупки в капака си, естествено, че ги сложа. Не също, дайте ще я намалим. Оф, не ме интересува. Чека сега време за стенса. Естествено ще раздуем принтите и задните гуми на максимум. О, бой. Ще добавим малко кембър на предните. Няма. Това е като не е жигулита. Като не е жигулита, вау, български. Като не е жигулита. Мога да сложим огледалата на това. Не, това няма бързам да го правя. Правя това. Добре, че е яко. Ще го сложа. Писвам си джантите в червено. И нали знаеш, че можеш да ползваш дизайн? Аз просто да използвам нещо. Нали какви работи има в... Steam Work, така е, в Workshop ето. Майко мило, тук ще намерих уникалния дизайн, човеко. Какво подявалите? Че това ще го направим чисто бяло. Не топа. Ужас, бялото то е много бяло, няма що. Не само ще подскажа, моята кола е свръх ръждила. О. О, бой, това го слагам на колата си. Аз съм готов, направих... Фото мога с 120 долара, абсолютно почти нищо не направих, ама... Еме тук това моли... много скъпо, бе! Мога да направя розва? Не. Абе, как се поединстваше цялата кола, бе, чай са? Добре, ще оставя в този свят. Я да видиме. О, това е толкова яко, човек! В смисъл... Мога да изложа и джанти. Чакай. Мале. Харесах си едни много красавни... джанти. Оле, мале, това е голбара бе камера. Мале, се разсереш, ти казвам. Моите предни и задни джанти не са еднакви. Не знам за кого ми говориш, обаче и сега ще видим просто. Смехът ще бъде пълен. Чакай. Тарарарай. Някакви други. А това кое? Задните им джанти ще бъдат надписани. Не, това не е яко. Друго, може да променим? О, може да променим това. Вау, кажа честно, понеже искам да сменя спирачните апарати, ми дава restricted item, защото това вово няма спирачни апарати, той е на барабани и отпред и отзад. Смятай колко е старо. О, бое. Не знам, само ще ти подскажа. Моята кола, аз ще не кола прилича. Моя предположа. На направена от хартия. What? Картон трабант. Сега ще видиш, аз съм готов, излизам от тука. Кажи ми като си готов и те чакам отпред да видим. Добре, само да си променя номера. Добре, аз съм почти готов между другото. Па между другото. И става вече съм официално готов с моя трошлек. Нека хвърлим едно последно око. О бой, това ще е една уникална кола, просто ти казвам. А, секунда, ти настрои ли твоята? Не знаеш, че можеш да я настроиваш. Не. О, това ще ми спечели състезанието. С този трошлек. Да я настройвам, бе. В менюто имаш хендлинг стайл опция. Ще заключа диференциал, просто и така, за да се смеем. Ще увелича даунфорса. Ланч контрол, да. На това дъртия вовак.
Друга може да променя. Абе, тук има ли шанс да е ден или постоянно е тъмно? Постоянно е тъмно, само в горните части на мапа е светло. Не знам каква е лойката, обаче е така. Ами, аз мисля, че съм почти готов. Да, готов съм аз. Излизам пред гаража. Окей, аз съм пред това. Какво подявалите си направил? Какво подявалите? Виж отзаден, виж ми това. Маймуната. Какво А ти... Ау! Не ме блъскай трошника, той сякаш ще е достатъчно потрошен. Виж му моето лъво. Чакай, чай да върна да видя. Я, къде си бе? Ей, бая ръжда си му сложил. Ами да. О, мудзаре спойлер е добре. Виж, има различни спойлери, има дупки в капака. И защо това е най-занимарената кола, която можеш да си представиш. Ела, да ти покажа сега тунела на симфонията. И да чуем как звучат тия бръкми там. Моето хвърля огън между другото. Подмина го! Пали, бе! Толкова се нямаш спирачки, бе! Аз между другото нямам никакви спирачки. Все, даже не ми даде да ги подобря. Сега, какво правим? Сега, натискаш X, да изгасиш колата. Готово. И сега ще се наслаждаваш първо на моите звуци, на моето прекрасно вълво. Сега, слушай. 3, 2, 1. Чай да мричи, че не се чувам много в момента. Звучи трагично. Так пак. Защото моето има 5000 оборота. Вау. Има дизелови коли, които имат повече обороти. Дай сега ти. Дай чуем твоето голуфи. Как се па... А. Не знам, обаче твоето хвърля супер много огън. Аааа. Твоето е с предно ли? Защото моето е с задно между другото. Моето е с предно, да, бе. Ами, късмет в дрифта просто ти пожелавам. А там вообще не казах, там е шанс. И късмет на мене в състезанията, защото погледни, аз не мога да го карам изобщо. Добре, аз мисля, че е време да си намерим някое състезание, на което може да се пуснем само двамата. И всъщност, аз сетих нещо. И аз секунда, мога ли да направя ето така? Да, да приемам. Да. Пейджан, това е дрифт, нали? Не, това е... трябва да избягаш. Човек, който избяга, с възможно най-голяма дистанция печели. Да, виж, имаш си на карта път. Сега трябва да видим кой ще бяга повече. Кога почваме? Ами сега, кога ти кажеш? Дай да броим. 3, 2, 1. Гол! Дай! Дърпа! Твоето дърпа! What the fuck? Ин, ковче пауър! Твоето ковче дърпа, какво педалите, брат? Моето вълво дрифти е така, без да искам. Ау! Какво подявате? Не мога да забивам! Това е абсурдно! Това е абсурдно! Ау! Не! Аз забих в грешното плато! Край, видях? Край, Ева, аз не мога кера моите, защото леко ме заключих диференциала и то е като лодка, общо взето. Та постоянно иска да дрифти, майко, това са най-големите бараки, човеко. Това са най-големите бараки, просто яко да стане. Аз майте победих на това. А не, идваш, майко мила! Що дърпаш толкова с много, бе? Ала... What? Алахо! В смисъл, ти ако ме победиш на това нещо, аз в принцип имам повече коне от тебе, обаче не знам, май статистиките ми са по-зле от твоите. Ау, ау! Дай, как ме... дай! В смисъл, ти прелетя покрай мен. Не да прелета, направо... Ти в момента караш кутия от обувки и просто пре... Ау, паднах от мапа. Ааа, кутията за обувки ще паднах, спечели, паднах от мапа. Май леко така спечели. Оооо! Уидър! Е, това е... Браво! Поне в едно нещо победи. Ооо, ужас. Аз между другото паднах от мапа и в момента съм на черен екран. GG. Няма проблем, Need for Speed. Най-щупената игра. Минахте човек като спрява направо, е бати голфа. Давайте с кутия от обувки твоите, просто дърпа.
Аз предлагам да направим една кратка реклама. Пауза. Да се намерим следващото състезание и да си рестартираме играта. Добре. Знаеш какво става, когато си ланч на контр... Знаеш какво става, когато си ланч на колата просто? Не. Трябва да сменя скорости, пада до 0 оборота, почти. И почти се загася. Добре, аз съм тука, пред евенто. А, пуснаме, супер. Тридинг на нидъл. Твоя голф е толкова абсурден, човек. Значи моето бълбо не е. Къде си, бе? За теб. Какво подявате? В смисъл, те другите коли от състезанието бяха във въздуха и ти се блъсна в тях. Знам, знам. Какво подявате? Какво? Твоя голф дрифти. Ау! Ама това е дрифтер ли, бе? Ние не може да ги настигнем. Добре, аз имам 7000 точки за сега и аз не знам как. Изобщо не съм се парзалял. Дето се вика. Аз не знам как да отидем точки. Не знае какво става, човек, просто. Пуснали си нитрото, просто имам едно адското недозавиване. Иначе може да дрифти с километър, обаче много бавно. И всички бягат от мен. Ела тук! Ти зад мен! Да, за тебе съм, обаче сега те изпревари. Бум! Yeah. Майко, тук какви дрифт коли има, човек. И с нашите пародии просто. Там обаче не ме блъскат и само това ме спира да си направя дрифта. Аз имам 14 000 точки вече, ти. Аз се чакай. Идем 27. 27 000? Да. Кво? Аре. В смисъл, когато дрифтиш с предно. Ти в момента размаза този вулвако просто. И моите уж псевдо дрифт настройки. Глед как ме пускат обаче, бе. Аз това нещо изобщо не мога да дрифтя между другото. Аз горе-долу се справям, не знам карта ми обаче го правя някакво. Вече имам 28 000 точки, кога бе? Микробус на пътя, 34 000 точки, easy. I'm coming тука for you, bro. Добре, ако става тук, какво са те пета? Аз не мога да дрифтам, просто не мога да набера достатъчно. Играта, и аз така. Спалват се някакви коли по време на това. Мога да бера най-много до 120, 130 и това е. Е 44 000 точки имам. Я съм 44! Не! Това е моето състезание, няма ти позволя да ме биеш. Ау! Загубих се всички точки на този завой. Да. И мене ме пуснаха. На П. Вовако се засилва, Вовако идва за теб. Как му дари той, бе? Пак си изгубих точките, какво педа? Това, бе! Човек, това бе глична! Не си глична, what the fuck? Не, глича ми точките! Оооо! Един микробус ме отнесе, смисъл колата ми се взриви просто. Какво точки имаш ти, файнал? 48 000 някъде? 64! 64 000, моля! Спасвай, салага! 64 000 точки с предно голф! Абе, не че нещо, ама ти кемблок ли си или? О май гад, аз ти казах, че той ме бъгна! Вау! Голф че калия, чойтър! Майко ми, къде те запрати? Да виж само голфа колко е абсурден. И виж моето бълво колко е прекрасно. Погледни ми предния прозорец. Виж ми предния прозорец, какво пише. For sale. Чакай, че не мога да видя. For sale, $199. Искаш ли го? Продавам го сега веднага. Това е разбъкет. Добре, сега какво ще правим състезание? Сега е време да направим едно съркит състезание. Ако може последи нещо по-лесно, защото те приятели бяха бая трудни. Еми, тука не може ли да се чалънджим просто? Може също, да.
Добре, пуснах ти челендж. Застани тук от мене сега, плътно. Приеми. И това ще бъде... това ще бъде интересно. Трябва да направим обратен между другото. Така. Чакай, Нашко! Откажи го, чакай! Откажи го, лив ивент. И като ми ти ще оттръгваме. Да, да. Така, чай сега, застани. Ти можеш ли така, бе? Чакай, си кап. Стой, пръскаме, бе! Добре, сега. Директно почваме. Чакай, спринт. Това ли? Да. Готов си. Директно почваме. Добре. Три. Две. Едно. Чакай. Три. Две. Едно. Газ. На къде? На врата. Добре, имам предина. Това е моето състезание. Просто помирисам го. Победата е във въздуха просто. Така мирисам на победата. Аз съм професионален Need for Speed плеер. Сега ще видиш за какво става просто така. Ау! Пързалям си! Добре. Моето Volvo може да не направи нищо друго, обаче поне може да си взима завоите на дрифт. Добре, да. А сега съм по-напреде от тебе, което е добре. О, тунел! Давай, реви! Але, това не знам колко е дълго, обаче ти за сам е късаш. Йон, в момента съм на 190 км в час. What the fuck? Ти до колко стигна? Аз съм до 120 км. Колко не е толкова път, ама бързо набира. Да, да. Точно. Твоето е леко и набира бързо, обаче няма мощност. То какво да няма мощност всъщност? Той има повече мощност сигурно от мен, аз съм с 220 км някъде. Това състезание няма как да го спечеля. Оу, обратен! Завой! Майко ми, това беше... Ти го взе много добре това завой, май. Добре, ясно. Сега ти си следващия кембок. Кембок с голф единичка. Това е между другото е много як път. О, бой! Това не е до завиване, просто директно се бутурясах мантинелата. Буст! Ама аз чак сега се усетих, аз нямам турбо. Ти май имаш турбо и затова дърпах повече. Тук е силата на атмосферката. Тук гледай как ме дърпна, бе! Да, направите част, мога да те дърпам, обаче в завоите ти си по-лек чак. И може да ги взимаш по-добре. По-бързо и по-гладко. Бягай, бе, BMW! Смотна на BMW, никой не обича BMW-та. Добре, аз съм първи, поне в едно нещо да победя. Изи! Финиш! Изи! Не беше забавно. Да, беше забавно. Голчето. Аз все още продавам Волвако, между другото, ако искаш. Прекрасна кола. Поне може да победи в едно състезание. Купуват, така да си ги купуваме между нас си. Да. Може. Вау. Аз се съм надолу към тебе. И мисля, че дойде края на днешния епизод. Ау, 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 не мога спра. Як спираш ти? Мисло, осъзнаваш, че аз почнах да спирам ето там зад завоя и пак те ударих. Просто тези спирачки. Това яки спирачки имаш, да. Спирачки, тире легенди. Легендарни спирачки. Добре, аз мисля, че това ще е края на днешния епизод. Имате хора някакви идеи за някакви други предизвикателства, някакви таратайки. Просто пишете в коментарите. Оставете в коментарите и на двата клипа какви са вашите идеи за следващия епизод. И... също така, кажете коя кола ви хареса повече. Ела тук до мене сега. Застанем да си направим една красавна снимка, да кажем чао. Момент. Обръщи! Обръщи това картонен голф. Ела до мен. Ела, че завиване. Чакай, виждам. Со, това е пародия просто на Need for Speed. И как, тук що забелязах ти с фабричните джанти. Абе. Какво? А, е така. Това е то просто. Дами и господа, до следващия път. Чао!